Здравейте, мили деца! Аз съм Вая и днес продължавам с разказа на моите вълшебни истории. Пригответе се, усмихнете се, слушайте и мечтайте. Слънцето блесна през прозореца в очичките на Вая и тя се събуди. Докато се разсънваше и протягаше в леглото, чу майка си. Вая, скъпа, време е да ставаш. Закуската е готова. Вая бързо стана, измисли лицето, зъбките, облече се и отиде да закусва. Докато си хапваше сладко-сладко, си мислеше: какво ли чудно приключение ще ми се случи днес? Допи си млякото и излезе навън. Беше прекрасен слънчев ден. Малки пчелички жужжаха над цветчетата, сладки птички чуроликаха весели песни. Вая заподскача в такт с горската музика и се отправи към реката. По пътя си намери една пръчка. Дали пък няма да ми потрябва за нещо? Си помисли Вая и взе пръчката със себе си. Най-накрая стигна до реката и яхна от вълнение към приказно красивата картина, която видя. Водата в реката бълбукаше весело и блестеше, огрята от слънчевите лъчи. Цветята и тревата около нея се поклащаха, танцуваха и си играеха с лекия ветрец. Вая пресви леко очички и вдиша дълбоко тази красота. Тя стоеше на брега на реката и не смееше да помръдне, за да не изчезне това удоволствие. Слънцето и лекия ветрец я милваха по главичката и бузките, а какъв аромат само се носеше от цветята наоколо. Беше вълшебен момент. И както се стоеше и не смееше да помръдне, за да не развали вълшебството, чу едно цъмбуркване и някой я опръска с вода. Вая бързо отвори очички и какво да види? Едно сладко малко жабче я гледаше ококорено и се смееше. Вая също се засмя и го погали. Здравей, жабче, аз съм Вая. Приятно ми е да се запознаем. Здравей, Вая, и на мен ми е приятно, че се срещаме. Аз съм жабчето Рей. Искаш ли да си поиграем? Попита жабчето и подскочи високо. Разбира се, отговори Вая. Но каква ли игра да измислим? Се зачуди тя и погледна към жабчето Рей. А то подскочи още по-високо върху едно камъче и примигна с очички. Разбира се, сетих се, възкликна Вая. Имам пръчка и ще нарисувам куцанка тук на речния пясък. А ти, Рей, ще намериш и ще донесеш едно малко плоско камъче. Речено сторено. Вая нарисува куцанката, жабчето Рей донеси камъче. И каква игра само настана! Подскачаха, смяха се, веселяха се, лудуваха, забавляваха се в този така вълшебен, приказен ден. А вие, деца, играете ли на куцанка с приятелчетата си? Браво, сладурковци! Страхотни сте! Това е, мили деца, днешната приказна история с Вая. Очаквайте скоро нейното следващо вълшебно приключение. Чао, чао! До скоро, мили приятели!